Здравей, България! Да имаш апартамент на морето, но да се окаже, че в него живеят други хора. Това се е случило на руснаци. Те са заварили хора, настанени в техните имоти, имоти закупени в Равда. Проблемите не свършват с това. Оплакват се, че фирмата, която трябва да поддържа комплекса, месеци наред ги е оставила без електричество. В същото време от фирмата пък са категорични, че собствениците на имотите, въпросните руснаци, саботират дейността им и не искат да си плащат задължителната такса поддръжка. Ще провали ли напрежението лятната почивка на стотици руски граждани у нас? Теца Алексова и Сотир Христов провериха случая. В комплекса Емералд има над 800 частни апартамента, повечето от които са закупени от руски граждани. Разказват, че до април миналата година за общите части се грижала фирма Emerald Hospitality, на която по договор собствениците трябва да заплащат годишна такса поддръжка. Фирмата остави ключовете на всички апартаменти в кашони на рецепцията и напусна комплекса. След 7 дни, на 7 май, ни спряха тока. Emerald Hospitality натрупала дълг от 30 000 лева. 30 000 лева, това е пред EVN. Към ВИК дългът им беше от 160 000 лева. Тогава започнали проблемите. Освен без ток, живеещите в комплекса останали и без вода. За да излязат от ситуацията, собствениците на апартаменти учредили свое дружество за етажна собственост, а Александър избрали за председател. Събрали 260 000 лева, за да си платят тока и водата. През юни дошли представители на нова фирма с същото име, които поискали да поемат обслужването на комплекса. Около месец юни, когато се появи Emerald Hospitality, това всъщност бе управляващо дружество, но в нов състав с нови собственици, при което започнаха да изнудват хората, да им предадат сумите, които са събрали, започнаха да им спират електричеството, водата, изнудват ги с... понеже като цяло всички самостоятелни обекти с ипотеки, кредитната експозиция е изкупена от Emerald Hospitality и те ги изнудват. Ако искате ви заличим ипотеката, ще ни дадете 500 евро, ще отидете при този адвокат. Собственици се оплакват, че нямат ток и вода месеци наред. Открили отрязан и кабела на соцсистемата си. Идваме и какво направили? Ето, отрязали кабела. В апартамента няма ток. Няма вече 24 дни. Надежда вече 4 години живее целогодишно в комплекса, разказва, че нямат никакви задължения към енерго и водоснабдителното дружество, но редовно е без ток или без вода. За половин година 15 пъти ни спираха тока. За един ден, за два дни, за седмица, за 10 дни. Отиваме, живеем на хотел, живеем в приятели, живеем там, живеем някъде. Натрупахме огромни сметки, за да живеем в хотели. Разказват още, че през зимата, докато били в Русия, апартаментите им се ползвали без тяхно разрешение от външни лица. Аз за това съм писала жалба, че в апартамента ми е имал външни лица, а също и са извършвани кражби. А кражбите са извършвани, като вратата отключена, тъй като няма разбиване на брава. Собствениците на апартаменти получили и забрана да влизат с личните си автомобили на територията на комплекса. Колата на Галина е от август месец миналата година заключена в паркинга и за да се придвижва, разказва, че ползва автомобил под наем. Моят автомобил стои, бялата кола там. Аз не мога да го взема и да изляза с него от паркинга, защото автоматичната врата е затворена с катинар и охраната не допуска никой да излиза или да влиза. А това е обща територия, т.е. всеки собственик може да си остави колата тук. Но сега всички собственици си паркират колите отвън. Собствениците си имат обяснение на този парадокс. Когато, например, идвам с личния си автомобил, на територията, която принадлежи на фирма Пионерски лагери туризъм и отдих, те са сложили ключове. Аз даже може да ви покажа скица, която пише, че земята, която е построена, са построени всички тези сгради, принадлежи на ученически отдих и спорт ЕАД. Представители на собствениците са подавали многобройни сигнали до полиция и прокуратура. Същото твърдят и от фирмата, която трябва да се грижи за комплекса. Те събират неправомерно пари и не само, че събират неправомерно пари,
Тяхната цел основно е да не плащат такса поддръжка. Използват пропуски в българското законодателство, това може да се провери. И в тази връзка се опитват да саботират нормалната експлоатация и за туристическия сезон 2019 година в комплекса. Абсолютно не е вярно. Това е твърдение на менеджера. Затова сега собствениците подготвят жалби до районния съд в Несебър. А кога и дали ще се реши проблема е въпрос на търпение. За Здравей България, Цеца Алексова.